Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм LizDBG и сега ще направя едно мод showcase review. Днешният мод ще е този ми първия мод showcase. Този мод ще по-скоро този мод е Pocket Furniture V9 мода. Така да си увелича малко аудиото. По-скоро музиката, защото предишния, като се прецака, така. Окей. Това е така. Това е кофа или нещо такова. Това са шкафове. Ок, спрус, акация, бирч, спрус again, dark oak и акация, chopping board, чекмеджета, всички много дървета. Хладилник. Така, нищо от тия неща не се отваря, но това все пак е мод, нали? Само за декорация и вижте това. И завески малки. Това е доста готино. Окей, малко се бъгва, но няма проблем. Малки завески имаме тук. Така, тук имаме пак шкафче. Това не знам какво е. Това е микроволнова. Това е истински фурнас. Това е онова не лампа. Онова предупреждава за пожари, когато лампа. Нещо подобно. Аларма. Точно така. Сега, това е радио. Имаме Stone Pitch, Stone пътека или нещо такова, тейбъл, едно столче, тейбъл и седим си, нищо не си правим. Така, това е таблет, това е телевизор, това пак е тейбъл. Тия мисля, че бях... Изчакайте да проверя. Така, тия бяха... те им бърза. Най-якото в мода са тия бебчета. Вече можете да си украсявате къщите с цветни стъкла в Pocket Edition, което е супер кул и е хайп. Стените ще могат да се използват за определени цели. Аз ще ги използвам в нашия сервер. Ако не сте го видели, ще има скоро клип, по-скоро ревю на сервера. И да. Това беше всичко от видеото, надявам се да ви е харесало. Така, дайте един палец нагоре и ще се видим следващия път. Палец нагоре. И чао!